Вот, зова видео, ты знаешь, что я мало. Вот, вот, нос, я вообще его помню. Ты знаешь, что я мало. И то, ты знаешь, это косметы. Сосола, как вот она его солта. Да, тут уху ногу. И ставим на вакуум. И вака сия рядом, не сумагоцит. Америка, я даме и сосол, и сошекел. Не знам, да сбувам више колко ми е отвакнала, немате представа. Гад, ме гадах? Вай да. Извините, ама не можем да го готим. Още горно са 2 часа ги изпием вода. Продължуваме с втората часа. Има много пауза. Много е отвратно. Стварно, много, много е отвратно. Жими се, много е отвратно. 2 часа вода мога да изпивам. И за край. Do not do this at home. Подватно сиране, сиране в окно. В окно. Значи, ево го сирането, шекерата. Шо мислите, какъв вкус ки има лопа? Жива, 10 и почус. Ви ми се повърка. Да? Да. Много едва спал. Мама, сега. Дай ме лимон. Бебе. Бебе, колко е глазен нам. Бебе, колко е. Бебе, ако не има възка. Значи шекер вече никъд не те пивам, никъд не ядам вече шекер. Какво беше отвратно, беше по-отвратно. Жими стрелва беше по-отвратно от предходното. Пия вода, така беше паузила на газа, бъй му нато. И тоа ке биде тоа за край от ова видео. От ова видео от нас чудесен сериал Чуда и трикови, што денеска беше трик и отвратности. И пишете во коментари дали сакате уште вакви видео на нашиот сериал по новото име Чуда и трикови во залада отвратности. До тогаш, ако ви се допадна во видео, ставите лайк, ако не дисклик, и ние ќе се видиме во наредното видео. Toto goś, ciao, Linda, Wanda, boom! Vi благодарам, што гледавте. Ако ви се допаднало видео, ставете лайк и subscribe. И се гледаме во наредно видео. Чао!